Technology Happy Life, или казано накратко THL, е китайска марка за смартфони, създадена през 2002, но поради големия интерес към нея, днес ще ви покажем най-търсеният модел THL 5000. В комплекта на смартфона ще откриете зарядно устройство, microUSB кабелче, слушалки тип тапички, OTG преходник за USB флашка, резервен скрин протектор и кратко ръководство. Дизайнът му е изчистен, даже бих казал доста обикновен, но пък за сметка на това е удобен за захващане с една ръка и се предлага в два цвята – бял и черен. Корпусът е изграден от пластмаса, която е грапава, за да предотврати лесно изпускане. А за покритието на екрана е използвано закалено стъкло против надраскване Gorilla Glass 3. В дясната част са разположени бутоните за управление на звука, отляво е Power бутона, а от горната част откриваме вход за слушалки и microUSB вход. Под капака имаме на разположение слот за microSD карта памет и две стандартни SIM карти, като тук, когато говорите по едната, другата става неактивна и след като свършите разговора си, ще получите SMS, че сте търсени на другата. Екранът на моделите разполага с Full HD резолюция 1920 по 1080 пиксела с IPS панел и предоставя наситени и ярки цветове, което го прави перфектен за филми, игри, интернет и офис приложения. За бързата работа на операционната система Android от THL са заложили на 8-ядерен Cortex A7 с тактова честота до 2 ГГц и 2 ГБ системна памет, а вградената 16 ГБ флаш памет е достатъчна за първоначално складиране на информация и приложения. Разполага с две камери, предна 5 мегапиксела за селфи и снимки и 13 мегапиксела задна с светкавица и автофокус, за да можеш да заснемеш всички твои красиви моменти, които според тестовете ни се получиха доста добре. Стигнахме и до най-големия плюс на модела – неговата батерия. 5000 мАч, нещо, което се среща в много малко модели. За да мога да дам обективна оценка за времето на работа, го използвах като служебен телефон и с над 40 разговора на ден, малко интернет, той изкарваше по 2 дена с едно зареждане. Тъй като всички ни вълнуват тестовете и колко точно ще изкара нашия телефон, го пуснахме през най-популярните в момента бенчмарк Antutu, в който направихме 30 000 точки, което е отличен резултат и гарантира бързодействие с всички приложения. В заключение можем да кажем, че този модел е подходящ за хората, търсещи бърза работа на телефона, възможност за две SIM карти, голям екран и най-важното – много часове работа с едно зареждане на батерията.